Сложил съм риска и днеска, много си отиваме с Мани. Здравейте, приятели, аз съм Лефтеров от Игри на волята и както знаете, бокс ми търсят жена, така че сега ще разгледам техните предложения. Мирела или Тат Стоунър? Ами с Мирела вече сме имали отношение, всичко е приключило, така че ще дадем шанс на новото. Тат Стоунър. Тат Стоунър или Нора Неткова? Тат Стоунър. Тат Стоунър или Дара? Доста добре ще ни се получи музиката с Дара, така че Даре, ти си. Дара или Златка Райкова? Няма се изцепвам, но... Не искам да хейтвам никой. Отново избирам Дара. Дара или Лидия? Сега тук въпросът е дали ще сменя жанра. Не, всъщност с Лидия. Лидия е имала отношение с мой приятел, който също се занимава с музика, така че ще избера Дара отново. Дара или Десита? Ами, тук може да пробваме да сменим малко стила и да качим една мусала с Деси. Десита или Илина? Илина за мен е една от най-достойните жени този сезон, чисто като възпитание, като държание, като характер, като ум, така че избирам Илина. Илина или Ралица Паскалева? Ралица е наистина много добър човек, много красива жена, с едно много хубаво семейство, така че избирам отново Илина. Илина или Мани? Аз и двете много ги харесвам. Наистина много си допаднахме. До ден днешен имаме прекрасна комуникация, която мисля, че ще продължи и занапред. Сложил съм риска и днеска. Много си отиваме с Мани, ама мога да ги взема и двете. Мани и ни не мога да избера между вас двете, така че ви каня да излезем и да решим този въпрос.